Сега ще ти призная, ето това не ме боли като те няма, няма. На миналото вече тегля черта. Живота е пред мен, нищо не дължа. Сега е негов ред да те нарани и после да ти казва сага пао. Ако повярваш пак на тези лъжи, да знаеш заслужаваш много да те боли. 20 лева трябва да столка. И за тебе? 10 лева. Махни малко тачанта. Ама мани се, виж как съм се вързала с шама с мъж.